Сега към друга тема. Сградата на Европейския парламент тази седмица беше мястото, където бе представена изложбата "Глад" на художничка от Украйна с български произход Йоана Токусер. Повече в репортажа на Мария Плачкова. Йона е родена в село Главан, Одеска област. Първото си образование придобива в Украйна, а после учи в Националната художествена академия в София, където получава бакалавърска степен по живопис. В София открива работилница, но от време на време рисува някои от картините си в родното си село Главан. Нейната изложба "Глад" интерпретира трагичните последици от гладомора в Украйна през 20 век до наши дни, в контекста на войната с Русия. През 32-33 в Украйна са починали повече от 100 милиона украинци. Но малко кой е чувал, че 46-47 гладомора се преповтаря и най-страшно именно в Одеска област, където съм родена, се преповтаря и тогава загиват и повече от 100 хиляди българи, а Одески регион живеят повече от 100 националности. И ние имаме еднаква съдба. И еднакво изживяваха нашите баба и дядо тази трагедия на гладомора. А ние днес еднакво страдаме с цяла Украйна във войната. На събитието присъстваха постоянните представители на България и Украйна в Европейския съюз, евродепутати, гости от различни държави. Председателят на Европейския парламент Роберта Мецола поздрави присъстващите със специално видеообращение. В продължение на 14 години художничката събира исторически материали за глада в Украйна, използвайки информация от държавните архиви и лични разговори с свидетели. По време на събитието Йона показва свои картини и интервюта с хора, преживели глада. Тя показва инсталация на изгорено от руски дрон жито. За да не се повторят ужасите на 20 век, трябва да знаем какво се е случвало. За съжаление, бруталната война на Путин срещу Украйна иска да провокира на ново глад. На това трябва да се противопостави демократичния свят и да продължи да помага на Украйна. Помагайки на Украйна, ние помагаме на самите нас и помагаме на нашите сънародници, на българите в Украйна. Чрез инсталацията може да се проследи връзката между миналото и настоящето. През 20 век съветските власти са прибирали от хората зърното в Украйна, а днес Русия нанася масирани удари в страната, като разрушава домове, инфраструктура и складове за зърно.